Добро утро на всички! Как сте днес? Днес е четвъртък. Закарахме Гоги на градинка. Как си, мамо? Не така. Ящо. Нищо, днес е много по-добре да чукна на дърво. Нощеска спа. Не се е будила. Откакто е станала, почти не се е закашляла. Така че да, мисля, че вече минава. Оф, да минава вече. Другата седмица е последната седмица на градинка. Преди коледната ваканция, така че... Да. Да, поне да отиде последната седмица, защото правят разни интересни неща. Коледни занимания и така. Кафенце пия аз. Как си, мамче? Яш? Стига само гледа, детско. Ния! Ще ти спра телевизора, ако не ядеш. Оф, и така. Ако не вали, после може да отидем с ничето на разходка малко да... Да видим, да се разходим, да глътнем малко въздух. Да, то днес е... Колко градуса? Не от най-студеното. По-миналата седмица беше адски студ. Но сега е 3 градуса. Усеща се като 0, но е 3 градуса. И после ще се покачи, мисля, че малко. А пък другата седмица го дават 10 градуса. Това не е нормално. 9-10 ще бъде дори топло. Да ви кажа честно, иска ми се вече да идва пролет. Да, като мине Коледа, като минат тия празници, вече ми се иска да става горещо. Обаче няма как. Тук държи студеното поне до май. Айде до април. И така. Так му съм поставена на пералня с чаршафи, че трябва да сменям чаршафи. Оф, дам. Сега се правя теб, мамо. Какво ще правиш? Сега се правя теб. Добре. Ще ме нарисува. Аз се поуправих малко. Само остана да сложа нещо на устните, че са ми много бледи. Имаме и тия моливчета. А, то пак този не е подострен. Обичаме така да се слагам. Малко червило. Само като за цвят малко така. И имаме такъв балсам, който има лек цвят, нют. Мис, мама. Да, мама. Затвори очите. Та-та. Вау, това кой е? Ти си. Това съм аз? И ти имаш обици. Обици имам, а що нямам коса? И с мама, тук няма зъби. Нямам зъби там. Ау, защо нямам зъби там? Сестата беше на доктор. Няма с още зъби тук. Та е ли, мамо? По-миналия месец ми извадиха... Да, мамо, и ти нямаш там. Извадиха ми два мадреца отзаде, защото бяха... Растяха на криво. Те доста отдавна ми пречеха. И най-накрая се реших да ги извадя. Сега, колкото са. Нищо, знаеш, са ми ги извадили. Мъдреците. Кой порисуваш сега? Гогито. Гогито? Ти вече си по-добре, мамо, а? На мама тя.
Ай да пий сега сиропите. От антибиотика остава още малко да пиеш. От домашния сироп. Има още и малко. И мама, който плаца, това са капки. Сълзи се казва. Капки са това. Ай, защо плаче когито? Защото ти се караш. Защото се карам. Оле-ле. Мис. Големи уши има когито, мама. Като е братце. Твоето братче? Айде да видим на ния календара днеска и да ходим днеска какъв ден е, да видим. 14. Да, точно това е. Аз ли да го отварям? Да. Аз да се отваря очите. Та-дан! Кво имаш ти, бе, Ния? Това е руш. На буските се слага. С четка. Я, дай тук да видим. Къде е четката? Еми, сега няма четка. Дай мама да го отвори. Ехе, майко мила, айзи ми стави на четка от на мама. Мале, свършвам батерията, сега ще ми изгасни камерата. Така, виж как си прави, виж мама ще ти покаже. Така, дай тук. Така. Искам на тебе сос. Аз имам, аз нищо. Сложи на другата буска и готово, айде. Не се вижда. Е, малко се вижда. То не може много. Е тук сози. Да. Е тук. Там, да. И къде ла. Браво. Ей, хо, ние се прибрахме. Дори взехме Гогито от градина. Той днес е до 2 часа. Ходихме с Ничето. Взехме ни подаръчета тук на... за едно момиченце. Сега ще ви ги покажа. Това момиченце, което изпрати пижамките за ние Гоги, тия коледните пижами. Взехме и за нея едно, тук едни малки подаръчета, така да се радва. Ето тези. Тя обича да се кичи. Това е такова комплект, че има лак за ногти, там някакви ногти да се лепят, пръстечета са това, грифтички. И тук един часовник, балсам за устни. Това се отваря и е балсам. Много сладко. И на Ничето харесах една рокля. Коледна такава. Я да ви покажа. Е тази рокличка. Много сладичка ми се стори. И реших да я взема да я облече по Коледа. Да. И така. Тук има едни снимки. Фотосесия им правиха на децата преди няколко седмици. И трябва онлайн да си избера кои искам. Гого, няма ли да спиш, бе? Какво си играеш сам с това? Виж ние какво ти вади. Календара. Днес какво беше? 14. Какво? 14. Нали те? Да. Гоги, ела. 4 и 1. Е, тук. Гоги, виж тук. Чакай, ще го скъсаш. Седни. Да. Куличка. Какво е това? Нино-ни. Нино-ни? Да. Да? Нино-ни? Ате.
Ето тази е, да. Нинони. Точно тази е, да. Нинони, да. Нинони, да, нинони. Кола. Я да видим. Колки ви са мете? На ния се падна Руш. Тя е момиче. Гоги той обича да се гримира, да ви кажа. Кото види от кака си същото прави. Кой иска си рати соза? Не, мамо, не му слагай. Да. Той нали е момченци? Да, да. Я, Гоги, ще скъсаш тук. Той нали е момченци? Не може да му да го гримираш като жена. Вечава. Мамо, айди бите. Не спас се. Аз да седна да обработя тук едно видео. Сакико. Аха, колко часа стана? То 3:30. Так му чистих се и тая ръчната. Че бяха направили трохи. Ма ти цяло да си правиш розова. То се слага само на бузите. Ние днеска е Нинони, много, Нинони. Много по-добре. Нинони, да. Стига, мамо. Ай, готово, готово. Така малко. Ай, прибирай го вече. Стига са мацот. Так му обработих видеото и да ви кажа, ако виждате, че има ново интро, то е защото бях правила това интро, което сега виждате, и предното интро ги бях направила заедно. И онзи ден какво правих, какво трих и съм изтрила интрото, което беше преди това. И не мога да го възстановя, защото съм изтрила също така и снимките. И не ми дава да го възстановя. Така че... Да. То ми даде опция прекалено с големи файловете да се поберат в кошчето, тъй като изтривам влогове и така нататък ги тря от компютъра. И... Искате ли директно да изтриете всичко? Дори и не в кошчето, ами като цяло. И аз викам, ми да, за какво ми това? И накрая си дам сметка, че съм изтрила и интрото. И така, че си карам с това другото интро, което не го харесвах много. Но пак карай. Така ще бъде. Уф. Гогито днес не ръчи да спи. Направо опасен той. Не му се спи нещо. Така че после то няма и за кога да спи вече. То стана 4:30, ако сега го сложа да спи, няма за кога. Той ще стане много късно и отиде то. По-добре е да постои още малко така, да играят и после да легне към 7-8 и това е. И така. Нищо, днес е много по-добре. Ходих малко на разходка, само по пътя кашляше и то е според мен от студения въздух навън, когато излезем на студено, ни тръгват сополите, ако сме болни. И тук е така и се стичат назад и чак и се повдига е така тук от задна хрема храчки. Но само това, иначе вкъщи дори не кашля вече. И аз не знам кое помогна. Реално дали моя прословут сироп с лук и мед, или другия сироп, или антибиотика, или какво да е. Не знам. Важното е, че вече е много по-добре. И да, ще видим утре. Утре имат на градата шпилцойк, так. Ден, в който могат
всяко дете от нейната група да си носи каквато иска играчка и тя този ден го чака от много отдавна. Миналия петък не ходи, защото тогава пък беше с инфекцията на ухото. И... утре ще видим. Ако е по-добре, ще отиде. Ще видим как ще... И така. Почти съм готова с качването на видеото. Я да видя с кой разхвърля тука. Хайде, моля ви те да се оберат. Мама. Хайде, моля ви те от чашката. Ти звъни на някой. Ще звънна на баща ти. Ей ся. И няма да ти носи повече сладко. Айде. Е, не. Гоги. Убирай веднага. О! Няма да има за вас повече нищо сладко. Не. Аз съм ви сърдита. Аз съм ви сърдита. Край. Няма повече да играя с вас. Ето на ние новата рокля. С нея ще... Я така. Направи нещо. С нея ще бъде за Коледа. Много си хубава мамо, таман. Дей го късаш, аз късаш с роклята. Я ела да покажем тук какво има. Виж, има едно момиченце. Еленче. Да, има шапчица. Полека да се скъса. Много сладка. Харесва ми. На Гогито не сме му измислили какво ще облича. Айде сега се облича да не изцапаме с нещо. Не така. Ела тук да се облека. Какво искаш, Гоги? Айде, отивам от тата аз вече. Уф. Лена, остай си тука с Вецо. Гоги, искаш ли тука? Не на стола, сега пак ще ударите. Мале, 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 мале. Тази хавлия, какво прави тук твоята хавлия? Хайде от твоята стая. Само викам покрай тези деца. А, да не ми ревете после, че сте се защипали на стола. Ох, че им се сванаха краката. Ето ще вземем да си приключим картината с Ния. Да. Ма тук в кръгчето вътре. Не. А, така. Ти как се чувстваш, мамо, днес? Добре. Браво. Гуд. Браво. Е, състо има тук. Така. После да се прибира. Ти с лявата ръка, зими си го тук, като си с лявата ръка, тук си го сложи. Започвам линията. Добре, линията прави. Браво, браво. Вчера на ния хич не се занимаваше с това. Вау. Я да видя. Ти пак на една страна ги слагаш. Да. Гогито заспа рано-рано, даже колко е часа. То 6:30. Ще спи до утре, де. Няма да стане. Едва ли. Да. Да, мама, точно така. Удари се, почна да реве и както винаги, когато го боли нещо, идва при мене, настанява се да цока и така. И заспа на момента. Тук ядоха с нея едни печени миньони. Картофени миньони, такива. И това. Не, аз не ядех. Аз ядех едно. Само едно ли яде? Да. И Гогито ли изяде другите? То... Всичките. Гогито всичките изяде и заспахта, е ли?
Мале, мале, опасен. Корема са стали така на който. Така ли ще му стали корема? Майко мила. Сега ти смешно. И сега тати, какво ти да ти изпече? Пилешко. Пилешко или агнешко? Агнешко. Агнешко. Гошко взел вчера едни котлети агнешки такива. И те във фраера стават много, много хубави и крехки. Тата! Така че ще ядат. Браво, браво, гуд, гуд. Продължавай. Може ли да го сложиме там на охлажима? От твоята стая ще го сложим. А. Айде. Отлепи се вече. Стига го дундурка напред-назад. Окей, айде, давай. Лепи там. Е, тук чала. Къде трябва? Да. Хайде. И татан, приключихме вече картината на Елза и Яна и с нищото седнахме. Бях забравила, че днес купих е такива тортелини, тортелони или как се казват. Едно винце си сипах. Не казва са лини. О, мама, той има и месо изпечено, мамо. Аз забравих. Искаш тати да ти нареже месце? Не? Или двете заедно с месцето? И това и месцето. Ако искаш, бари кажи на тати да ти нареже малко. Добре. Те са с панак. Едните, а другите са с тиква. Моето има черно пиперче. Мама, имаш ли ти? Е такова? Да, мамо, имам също тук твоето. И на здраве. На здраве. Е, ти с нагогито шишето ли? Всяка вечер ставаме все по-вкусници и повече.